Компания Юпитер Холдинг АД. 20 годишен професионален опит в горещото подцинковане, изработката, доставката и монтажа на метални конструкции и стоманени изделия. Фирмите в структурата на холдинга са Юпитер Метал ООД, Юпитер 05 ООД и ЗГП ООД. Те са сертифицирани по ISO 9001-2008, ISO 14001-2004 и BS OH SAS 18001-2007. Фирмите предлагат изработка, доставка и монтаж на следните видове изделия: ограничителни системи за пътни превозни средства на пътища и мостове с първоначални изпитвания на продуктите съгласно български държавен стандарт EN 1317. Продуктите са придружени с декларация за съответствие и са маркирани с C маркировка, гарантираща здравето, безопасността и защитата на околната среда. Стомано-решетъчни конструкции, стълбове, ригели, мачти и антени. Метални конструкции за соларни паркове, по собствен и индивидуален чертеж. Метални конструкции за промишленото строителство, многоетажни паркинги, стадиони, спортни зали, халета и други. Във фирмите от холдинга са интегрирани мощности, които дават възможност за производство на голям брой елементи, използвани в строителството на мащабни инфраструктурни обекти. Два цеха за метални изделия и метални конструкции са разположени на обща площ от 29 000 квадратни метра. Производствените бази са оборудвани с модерни машини за обработка на метали, ролкоогъващи и ролкопрофилиращи машини, преси, щанцови модули, гилотини, апканти, стругове, фрези, газорезна машина, прес-ножици и други. За специални поръчки е на разположение и нестандартно оборудване. Компанията разполага с 6 високонабивни ударни машини за монтаж на стълбове за фотоволтаични паркове и стълбове за пътни ограничителни системи. Холдингът поддържа и собствен автопарк, като предлага транспортни услуги до 22 тона в страната и чужбина. Най-новата инвестиция на Юпитер Холдинг АД е заводът за горещо подцинковане. Предприятието се намира на няколко километра от Пловдив, в непосредствена близост до комбината за цветни метали. Мястото е стратегическо както по отношение на доставката на суровини, така и за достъпа на клиенти от цялата страна. Заводът е разположен на парцел от 25 200 квадратни метра, а производствените халета и администрацията са разгърнати в застроена площ от 6200 квадратни метра. Оборудването е на водеща в тази индустрия италианска фирма и покрива всички европейски изисквания за безопасност, качество и ефективност. Ваната за подцинковане е с размери 13 метра дължина, 3,20 м дълбочина и 1,60 м широчина, което я прави най-голямата не само в България, но и на Балканския полуостров. Това дава допълнителни възможности за подцинковане на конструкции и елементи с големи размери, които до този момент са правени с двойно потапяне или изнасени за изработка в други страни. Годишният капацитет на завода е 50 000 тона, а горещото подцинковане се извършва съгласно български държавен стандарт EN 1461-2009. Юпитер Холдинг АД е със седалище и адрес на управление в град Пловдив. В компанията работят над 150 високо квалифицирани специалисти и служители. Фирмите от холдинга вече имат солиден опит в реализацията на големи инфраструктурни проекти. Едни от най-известните обекти, изпълнявани от Юпитер Метал ООД, са соларни паркове в Италия, Гърция и България, търговски център Галерия Пловдив, МОЛ Русе, завод за преработка на твърди битови отпадъци село Шишманци и община Раковски, търговски и сервизен комплекс за леки и товарни автомобили на Балканстар ООД в град Пловдив и град Варна, складова база Първа шоколадова борса, конна база село Ягодово, хипермаркет Кауфланд България, асфалтова база СИМ, завод за горещо подцинковане град Пловдив, асфалтова база Марини Асеновград, многоетажен сглобяем паркинг за обект Търговски център Галерия град Пловдив. Юпитер 05 ООД също участва в изпълнението на мащабни инфраструктурни обекти от национално значение, изработка, доставка и монтаж на пътни ограничителни системи
Метални тръби и портални рамки бяха реализирани за автомагистрала Тракия, лот 1, 2 и 3, автомагистрала Хемус, автомагистрала Марица, за пътищата Даскалово-Дупница, Бургас-Созопол, Монтана-Лом, Мъглиж-Гурково-Сливен и за рехабилитацията на транзитни коридори. Юпитер 05 ООД е редовен член на Българска браншова асоциация Пътна безопасност, Българска браншова камара Пътища, Камарата на строителите в България, Българска браншова камара на енергетиците, Германо-българска индустриално-търговска камара, Българска асоциация по цинковане, Европейска асоциация на подцинковачите, Европейска харта за пътна безопасност, Европейска пътна федерация. Юпитер Холдинг АД е новатор в бранша и привлича вниманието на своите клиенти, като гарантира стандартите за качество на всичките си бизнес партньори. Юпитер Холдинг АД. Безопасност за всички.